И какво става, хора? Аз съм Ванката 958YT и добре дошли в моя канал. Както сте видяли от заглавието, ще има един пак опенинг и също пакнахме един човек, който се казва Дембеле. 109 Дембеле от пакет за мисля, че за 2000 джема от този пакет пакнах Усман Дембеле 109. И доста си се очудих, което е под 1% шанс. Така, както виждате, имаме 7700 джема и 1200 FC Points. И сега ще ви пусна локаут анимацията от Дембеле. Завръщаме се. Нека да започваме с пак опенинга. Може би ще започнем първо с джемове. Ето тук ще отворим този пакет. Тук първото няма да е нищо. Айде, цъкам го с носа си. Айде, поне 107 ще съм доволен. Айде, Баландор, Салах. Салах. Добре, Салах. 105-тичка, 104-ка ми. Резерва ще бъде Салах. Така, махнем някой. Салах може и да го играя, но за сега не. Нека да видим с 4000 джема дали от този пакет да отворя. Колко процента шанс? Айде, рискувам. Тук е трейдабъл. Лукаут. Айде. Пич битс. Ренато Санчес. 103, 15 милиона. Нека поне го пусна се продава. И е този. Сега продължаваме с пакетите за FC Points. Тъй, че хора, надявам се много да ви харесва. Ако е така, ударете лайк бутона и се абонирайте за канала, защото виждате какво правя за вас. И обещах още в миналото видео, че ще има по-редовно вече клипове. Сега за 50 FC Points. Първият пакет нищо. Втория пакет, айде 103 105. Пич битс, пак ли бе, брат? Пак Ренато Санчес. Добре, продължаваме с този пакет. Какви са процентите шансове? Има 1%. 1% за 109-ка. Айде пак с носа си. Айде. Баландор. Англия. Хари Кейн. Той колко беше? 104? Да. Пак минимума, брат. Вече загърбяваме и то тежко вече 105. 2,36% шанс за 109. Айде, моля ви се. Сега си го цъкам с пръст. Айде, моля ви. Тимо да Сизън Хълънд. Той обаче мисля, че е 105 пак минимума. Сега 106-тичка. Айде бе, брат. Айде! Нещо! Чайче се обърка. То беше първия пакет. Добре, сега втория пакет. Айде, наистина нещо хубаво, като за последен пак. Защо? Зидан! Майка Олис, брат, помислих си, че това е Зидан. 107. Ама, помислих си, че е Зидан, брат. Тук тежко ни скамнаха.
И получаваме един безплатен пакет, 15% шанс за 109-ка. Чакай тук да си оставя. Хора, вижте скамейката, брат. И как още не съм 111? Сложа баланс. Така. Не, брат. Ако пак на сега някаква 109-ка, най-вероятно ще станем вече 111 оверал. Иначе погледнете ни отбора. Да, трябва ни някакъв защитник със сигурност. Дясно и халф може да цъка. Майкъл Олис, който е с ляв крак. 5 звезди Уикфут и 5 звезди скил мувс. Леле! И е 1,84 м. Има 120 пейс. Хора! Това ми звучи като много добър заместник на Тринкао. Даже ще си остане в резервните играчи. Тук се подали двамата. Обаче съм 109, това вече не ми харесва. Махаме Нико Уилямс и Халанд. Не, Нико Уилямс. Да, може да си остане. И така. 110 сме си още. Айде. 107 до 109. Хора, дайте ми късмет. Ако още не сте се абонирали за канала, го направете сега и лайкнете видеото. Айде! С носа си го цъкам, айде! Нещо хубаво! Нещо голямо! Team of the Season! Сърбия, брат! 107. Аз не мога да повярвам. Аз не мога да повярвам. Освен е така формация да играя, брат. Ма елем нямаме, това е проблема. Ори Коста, брат, аз май ще го продам, честно кажа. Брат, защо винаги ми пуска Дембеле резерва? 110, така. Не, брат, си остана с 4-3-3 атак. И така ще игра явно. Майка Оли, защо е десен бек, бе, брат? Кафука? Кафука трябва да си е десен бек. Къде сме тръгнали без кафу? Брат, аз какви магии правя и аз не знам, честно да кажа. Или Милинкович Савич,
Обаче най-вероятно ще избера Майкъл Олисън. Да. Нека поразцъкаме малко. Тук някакви пакети. Тук нещо въобще не видях, направо го скипвам. 102. Тук до 109. Тук ще го изгледаме. Аржентина. Нападател. И някакъв китайски отбор. Поне има Мащерановци. Мащерановците съм доволен. Колко Мащерановци? Един брат, сериозно. Не, ще апгрейдна Дембеле. Няма как. Трябва да апгрейдна Дембеле. Брат, ние скоро въобще... Моля... Декстри ще му дадем. Тук даже ще го трейнем. 10 идеално. В истата има Дембеле, 146 пейс, 125 шутинг, 121 пасинг, 141 дриблинг. Добре, стабилно. Доста стабилно. Тук съм завършил топ 7, 600 джема. Я нещо... Не това. Единственото нещо... И сега най-скамерското ще е, ако тук не се падне, например, Вандер Сар, брат. Но няма да е Вандер Сар, естествено. И ще е някакъв траш отново. Но поне си набрах един стабилен фолдър. Гледай. Ла. Аз само с Милинкович Севич мога да отворя Player Pick. И от тук от тия китайци, брат. Давам ги. Сега... Ще отворим Player Pick със сигурност. Но се чудя да е тоя. И май да ще е този. Има някакви. И просто да дам директно това. Давам това, брат. И без това играта вече умряла. Няма за какво да си пазя фолдъра. Закриваме екрана. Първият футболист 106 Витиня, втория 50 Шарда и общо взето само 106. Обаче тук се чудя кой да взема. Значи кой имахме? Луиш Фиго, Витиня и още един. И Окочо. Мая мястото на Руй Коста Окоча да взема. Или пък Витиня, брат. Трудно. Доста трудно решение. Колеба се между ето тези двамата. Окоча или Витиня. Но ще взема Окоча. Защото знам какви ги е вършил преди още като е играл. Никой не е можел да го спре. Тук локалта анимацията. Сега ще видим Нигерия, мисля, че беше това. Кам, Хиро и... Вау, 106 Окоча. Който между другото 5 звезди скил мус и 4 звезди уиквот. Не е зле като за Кам. С 2 думи ще си го ползвам.
обаче вече се чудя как да ги размествам. Брат, искам да играе. Е така, идеално. Обаче Уилямс не играе. Топа тогава Олис и този Милинкович Севич няма играят. Сори, Нико, ама... Я така ще стане ли? Не става. И Давид ще играе. Оп, готово. Това ще не се става. Сега ще поиграм някакви мачове. Тук към кой да ги дам, просто... Аз ще ги дам към... към Нико. Защо мога ги дам към Дембеле, не знам, аз май не го видях. Защото аз съм го вече тренал. Ясно. Предлагам да започваме. И така, хора, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала за още яки видеа и... Чай, се зацепих. И да, коментирайте, абонирайте се и желая ви хубаво лято. И чао!